Здрасти, кажи защо си тук и така човек като теб, който от музика отива към политика, защо? Аз не отивам към политика, просто като гражданин съм дошъл да изразя недоволството си към неспазването на законите в тази държава на абсолютно всички нива. И мисля, че събуждането в хората е факт, което е красиво и дава надежда, че всъщност има защо да живеем тук.